но... изкочи с другата страна и там не те виждаме тигъра. Искаш ли? Да или не? Да или не? Да или не? Да, не и да. И не. Няма ли да ни парата? Не, ако държа. Това на кой е тази мат? Ти гледай ти да не паднеш. Кой е тази матиничка? На някое дете. Ще тръгваме ли? Не. Аз ще виждам всеки друг. Хайде. Какво? Там. Айде натам.